някъде там, на края на рая, в Горубляне, се намира едно цехче предприятие за ремонт на спирачни апарати, на което ще направя гости заедно с вас. Те няма да знаят, че снимам. Това са наши колеги. Ето. Volkswagen, какъв модел Volkswagen? Не те разбра, че ми прекъсна. Как сме? Много сме зле. Защо? Защото на този свят живота е мъчение, а ние се мъчиме. Шегувам се, човек. Майтап си прави. Как сме, значи? Супер съм, да ти кажа. На фона на околното. На околното е толкова пъти минавам тук и сега да мина да те видя. Е, точка бе, сега другите момчета да само да вземат да и храна, хапнем сега, защото не спираме от сутринта. Супер, радвам се. И защо ти имаш пари, а други не имат пари? Питам те. И защо? Аз за кой казал, че има пари? Имаш пари, ето имаш пари. Ти имаш производство, имаш бизнес, имаш, значи имаш пари. Значи ви имате. А за те ли са мои? Има два модела. Аз съм единственият, който направи собствени пари. Пуснах банкнота 100 лева, на който пише 100 десни, и пуснах една банкнота 1 лев, на който пише 1 среден. Нали? И после дойдех и ми ги взеха от полицията. Радвам се да те видя. Върви ти, нали имаш работа? Да, имам работа. Да, Драги мили мои съселени от нашото село, аз му задавам въпроса, защо има пари, той казва нямам пари. Той е прав, защото никой от нас не се ражда с пари и не умира с пари. Следователно парите са нещо вън от нас и като вън от нас те са нещо, което не е наше и не може да кажем, че го имаме, защото дори да го имаме, той е краднал. Това е една машинка тук, виждате, това е един крик, тук пригоден, това е машинка самоделка, с което човека прави пари. Не искам само да се снимам. А? Не искам адрес да снимам. Добре. Слушай, няма кой да ти направи конкуренция. Единственият, който мога да ти направи конкуренция, съм аз. Съм аз, няма ти да правя конкуренция. Това ясно, обаче никой вътре да снима. Добре, добре. Защото си наши... Добре, ето, колегата и приятеля, аз публикувах ти адреса, нали, е само тук да ги снимам. То, нали, в смисъл всичко. Това всичко оборотни апарати. Ще ти го кажа, в смисъл, да. То ни е до офис на Екон, квартал Горубляне. Тук в България, дори да покажеш нещо много ценно, няма кой ти го вземе, защото той няма къл да ти го вземе. Айде, като ги свалиш и ги правиш, защото ти е... Един път патихме вече. Добре. Един път патихме, наш приятел дойде. И вече купира много работи наши. А преди това не ги правиш. Не, но защо трябва да го прави? Да. Добре, радвам се да те видя. Може да сега съм поренка, който ми позволи като колега да се помагаме. Слушай, това не е лошо. Кое не е лошо? Значи, дори някой да е взел, той не може да вземе нито блиенки. Вие при това бехте сложили пасикостройка, вече имате горе. А какво като имаме дърви да е ползваме? Правите апарати. Глупости. Горе на мен от Павло никой не ми кара. Глупости. Значи, тук той... от долния е комплект ми кара, аз горих състоян. Той стоя, защото ми се обажда, чувам се гърна, бе. Да. С него и той ми кара, бе, защо така, дай да почнем да работим и после да викам, пътле, викам, ние работим стабилно. Ние правим, нищо направи 7500 апарата от 2 години и половина. Да. Това е много голяма цифра. Да. Много голяма цифра за това се вижда, което почнахме. Имах две момчета, едното напусна. Нали, сега всъщност ме напусна, а го освободихме. Той е чесвест момче, обаче шмърка. Нали, от време на време спада в такива състояния, най-накрая става нетърпим. И сега се е хванал като гумаджия някъде. Тук долния работиме, много добре работиме. Точно така. Значи тук с долни не са много. Аз и с венци много добре се отнасяме, много добре работиме и с добри, и с Цецо. Така. С всички просто идеално. Да. Ето даже сега сутринта идвам веднага, даже за вас. Веднага се остава се, ако има друг преди вас, веднага ви прави. От Павло на мен са ми докарали 5 апарата. Ще ти кажа, там има още един, днеска си направи, днеска го свирках сутринта, който, разбираш, той... Аз не мога да ви направя още по-добра цена, ще ви направя още по-добра цена за вас, обаче вие ми карате апарата. На мен ми карат от Люлин повече апарата, отколкото от Павло, дето имате 18 крика. Е, сега... Горе. И аз викам, и това ми каза и Стоян. Аз ще ги кажа. Той казва и нищо, не се прави добре, нищо. Добре. Фактически, не, как да работим ние по-силно, с вас колкото да се правят, като от този сервис ми карат, другия не ми карат. Добре, е сега ще им звънна и ще приказвам там с Десо и там с другите, да може да променим малко тактиката. Аз няма проблем, ако не искате, той има други, които не се скрият. Не. Абсолютно, не, но аз... Не. Питай ги долу добри глупости. Дали са ни върнали от две години, са ни на... колко пари сме напред, дали са ни върнали един апарат? Един апарат. Всичко, какво качество го даваме и всичко е...
Аз не се съмнявам в това, аз минавам с най-добро чувство. Драги, мили мои съселени, няма да ви правя достояние на повече бизнес разговори, защото някой ще дойде и конкуренти ще ни вземе бизнес и ще ни вземе отношенията с кое. Не, бе. С приятен ден. Не, от... Страх, просто не искам да. Да ми китайче.